Днес темата е какви са особеностите при употребата на дървени фитили. Напоследък дървените фитили стават все по-популярни в най-различни разновидности, но има няколко тънкости, които трябва да знаем. Първо, имайте предвид, че дървените фитили се палят много по-трудно от обикновените такива и се изисква малко повече старание от страна на клиентите. Затова винаги ги предупреждавайте, защото в противен случай може да доведе до разочарование от страна на клиента, когато на първо запалване изпитва трудност да си запали фитила. При всяко следващо палене е добре да се махне горния вече почернял, изгорял слой от дървения фитил, защото на практика това е изгоряло дърво. Много по-лесно ще запалим фитила и ще мирише доста по-приятно, ако първо отстраним тази изгоряла част. Що се отнася до самия производствен процес, пак има няколко неща, които трябва да знаем. Първо, защо се слага двоен фитил? Принципът е същият, както и при обикновените фитили. Зависи от размера на съда, който използваме. Може да сложим двоен фитил или два отделни фитила, разпределени в диаметъра на самия съд, който използваме. Тук особеното е, че когато наливаме восъка в съда, е добре да залеем и самите фитили, за да може дървото да поеме от восъка и в последствие да се разгори по-лесно, съответно и да гори по-добре. И разбира се, за финал напомням, тествайте винаги, когато използвате нов фитил, нов восък, някакъв друг нов материал, не забравяйте да тествате.